гости! Браво. Мария, здравей! Уважаеми зрители, тук има една Мария от Петрич. Аз човек така с мен не съм виждал. Дайте някакъв... Я, заповядай си дни при мен, бе, Мария. Я и дайте един микрофон. Извикайте някой да даде микрофон. Ела тук, ела. Стани. Ела, не ме карай да пращам хора да дойдеш. Ела. Ела. Браво! Браво! Сядай. Значи на микрофона се говори. На микрофона. Добре. Откъде си викаш? От Петрич? Петрич. От Петрич? Какво се занимаваш? Ами, работя в банковата сфера. В банковата сфера? Да. Добре, а за първ път ли си тук в шоу? Да. Да. А що така се смееш? От малка предполагаме? Да. А всички се разсмиват, като почнеш така да се смееш. Май да. Чакай да я разсмея, да видя как се смее. А? Добре, 26 години, така ли? 24. 24? Да. Гадже имаш ли? Явно е много смешен. Сложен въпрос. Аз си представям... Аз си представям, вие като правите, ако правите секси, след това се разсмееш така... Сложете един микрофон, не такъв. Сложи микрофон, който е върху нея през цялото време. Не с такъв микрофон, ти казах. Виж сега, ще седиш при мен през цялото предаване. Седне и тук. Сложи един микрофон. Не такъв, друг. Значи сега ти си стой тук. Сега той ще ти сложи един микрофон, който няма нужда да го държиш. Да. И сега, каквото има да се случва, ти си седния и тук, през цялото време си седиш тук. Той ще го закачи, седния и тук. Сядай си, вземи го това. Така. Чакай сега, ще ми дойде повече. Ако и нейната приятелка се смее така, ще получа инфаркт. Двете ли се смеят така? Я елай ти! Почва да ми става все по-страшно. Микрофони за нея! Сядай. Как няма повече микрофони? Не може да няма микрофони. Какво има? За... Изнесете другия диван, да има къде да седат другите. Тези две ще седат при мен цяла вечер. А ти на колко си години? И аз на толкова. И ти си на 24. Ти ли си от Петрич? Перник. Ти си от Перник?
Така. Минавам директно към скетча. Вие изнесете друг, както си трябва изнесете. Да има къде да сядат други хора, защото Перник и Петрич ще седат при мен. Браво! Така. Няма друг микрофон. Как се казваше моето момиче? Гери. Гери. Значи за Гери няма друг микрофон. Така ли? Добре, тя ще се смее на микрофона на Мария. Уважаеми зрители, както виждате, понякога в моето шоу стават интересни неща. Идваш да гледаш шоуто, започваш да участваш. Ти ги движи, не ставайте, ще ги движиш как седат. Няма да паднат. Как ще паднат? Добре, това са моите приятелки. Това е Мария. Това е Гери. Така, добър вечер, Благо, как си? Как си, Благо? Честно ли ти кажа? Честно ми кажи, много ме вълнува. Добре съм, жена. Добре, значи ти си видим плейбой. Скоро запознавам се с някоя хубава жена, да те питам. Да, с Гери и с Мария. Но се запознах и с певицата Вики от Мастило. С коя певица? Вики от Мастило. И тя ми се представи и ми каза... Тя какво ти е казала? Какво ти е казала? Тя ми каза, приятно ми е Вики от Мастило, аз посочих новото си тато си. И на свой ред ствърнах. Приятно ми е Благо от Мастило. Добре. Добре, никога не съм си позволявал да питам за личните неща. Личният ти живот. Кои са най-хубавите мигове в секса, би ли казал? Ами най-хубавите неща, Лични такива неща, най-хубавите мигове в секс. Ами те растат на главите на Ники Михайлов и Валери Божинов. Добре, а кой е характерно за живота в Русия, там където играеш? Ами, руснаците в момента се интересуват основно от две неща. Значи, Кои? кризата в Украйна и кой ще е мъжът до Елен Колева. Сега аз съм между момичетата. Това е Гери, това е Мария. Аз им обещах, че ще им дам... Това са последните две покани. Аз си бях... В интерес на истината, аз си бях купил билети, защото много хора искат да присъстват на концерта и само ме занимават с това. И аз дадох на тия, които бяха мои така близки и по-убедителни. Имах и покани, между другото, които също дадох на други хора. И днеска ми останаха, след като раздадох всичко, ми останаха точно 2 места покани. И тъй като вие днеска се справихте страхотно и най-вероятно имате желание да дойдете на концерт. Наистина ли има желание да дойдеш на концерт? Да. Да? Отдавна си търсахме билети, но то още... Няма, нали? Няма. Виж какво стана? Този как се казваше? Илия. Значи Илия ви доведе и вие пък седнахте при мен и пък цяло шоу... Цяло шоу водихме заедно, а пък и последните два билета, те са в специална зона, там са поканени. И заповядай. Благодаря. И заповядай. Благодаря. Маля. Обаче, докато пея, ако ви чуя така се смеете,
Това ще означава, че нещо ич не се справям. Дано да ми е добро озвучаването. Как ще взема поканите? Ти за какъв ме мислиш? Аз си ето, ти ще бъда много щастлив да дойдете на концерт. Там няма да е смешно, надявам се. Евгения, нали няма да е смешно? Ами от теб зависи, какво да кажеш? От мен зависи. Ще чуя Гергана и Мария да ми се смеят така и ще изпадна в стрес. Дай сега да закрием предаването, тъй като бяхте ко-водещи, трябва да кажете, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за тази вечер. Желаем ви лека нощ и ще се видим в понеделник. Сега си ти. Ти кажи едното, тя ще каже друго. Ти кажи, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за тази вечер. Давай. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за тази вечер. А ти кажи, ще се видим отново в понеделник. Ще се видим отново в понеделник.